фирма Бул Агро гостува на един от дългогодишните си клиенти Георги Таров от плевенското село Вълчитран. Целта на нашето мероприятие, това е лятната серия от демонстрации. Това са общо 10 на броя демонстрации, както в Южна, така и в Северна България. Като всъщност най-важното е нашите клиенти, земеделските производители, да се убедят наживо в преимуществата на машините, които предлагаме. Взаимоотношенията на Георги Таров с Бул Агро датират повече от 10 години. Техниката, която аз притежавам, 100% е закупена от Бул Агро и се представя много добре в моите полета. Новите машини, които съм взел и продължавам да взимам от новата им гама, се представят все по-добре и все по-усъвършенствани. Много от присъстващите земеделски производители проявиха инвестиционен интерес към представената иновативна техника. Това, което ни предстои като земеделски дейности, на първо място е, разбира се, продълбочаването, така че представихме продълбочител на италианската компания Бадалини. След това другият основен земеделски момент от работата е оранта, така че представихме 5-корпусен навесен плуг. Дискова брана 6-метрова беше представена при страхотни условия на този тежък и тази тежка изсушена почва. Резултатите бяха страхотни. Освен това показахме пръскачка, показахме торачка, показахме две пролетни сеялки, макар че те са за един по-така късен етап. Но може би гвоздия на програмата беше самоходната пръскачка. Виждаме, че необходимостта от специално при години като тази, когато наблюдаваме извънредни условия, метеорологични непрестанни валежи, необходимостта от влизане и коригиране, влизане с препарати, с торове, коригиране на стежа на растенията е много важно. И така по наше виждане ръстът на продажбите на самоходни пръскачки ще бъде сериозен през следващите няколко години. Доверявайки се на Христофор Бунарджиев и на безпогрешния му нюх за прогнозите за пазара на агротехника, рязко сменяме посоката и навлизаме в полето. Време е за работа. В полето първа влезе самоходната пръскачка Hardy модел Alpha с обем на резервуара 4100 литра и размах на крилете 36 метра. Пръскането беше извършено с така наречената въздушна асистенция. Това е едно изобретение на Hardy от преди 24 години, което ни отличава от другите брандове. После дойде ред на машините на Пьотингер. Първо беше демонстрирана прикачна дискова брана модел 6001T с работна ширина 6 метра. При браната, което е специфично, това са държачите. На един държач имаме два диска, тампонно окачване. При тази система много по-добре се поддържа нивелацията и еднаквото равнище на обработка на почвата от дисковите. Другата голяма специфика е транспортното шаси, което в Пьотингер за първи път те го приложиха като технология при 2 години. То е двойно сгъваемо, така че шасито като цялата му тежест да падне върху работните органи, върху работните батареи. Интерес предизвика мулчиращата сеялка на Пьотингер модел C6 с обем на бункера 3950 литра, работна ширина 6 метра и сгъваема рама. Имаме много добра дискова секция преди изсяващите апарати с диаметър на дисковите 580 мм. Другото, което е особено при тази сеялка, са уплътняващите и същовременно транспортни колела, които са с метална оплетка и имат така строг квадратен профил, разположени шахматно, за да може уплътняването на почвата преди самите семени апарати да преминат през нея да бъде много добро и равномерно. За разлика от всички други брандове, тази сеялка на Пьотингер също може да копира и отрицателни терени. В землището на Вълчитран беше показана и механична сеялка на Пьотингер за слята повърхност, която от години се продава в България, завоювала реноме за точна сеитба. Бул Агро показа и 6-корпусен обръщателен плуг Пьотингер. Особеното при плуговете на Пьотингер е доста удобното регулиране на широчината на захвата на плуга. Също този плуг, който демонстрираме, беше оборудван с универсално гумено колело, което от една страна
всъщност служи за, и за транспорт, и в същото време и за определяне на дълбочината на урната. Следващата атрактивна машина беше продълбочител на италианската компания Бадалини с работна ширина 2,5 метра, предназначен за трактори между 150-170 конски сили при работна дълбочина 60-65 см. Машините се предлагат с дискова секция за по-добро разрохване на буците. Фермерите видяха балиране на рулонни бали с машини на Маскар с вариаторна камера, подбирач и ножова секция. Маскар предлага техника зелена линия и сеялки за пунктирна сейдба, 6 и 12 редови с система за микрогранулат. Статично бяха представени машините на датската компания Бок Бале, на която Бул Агро е дилър от миналата година. Особеното при тях е, че независимо от вместимостта на бункерите, те разхвърлят тора от границите към центъра. Това е едно предимство от гледна точка на това, че с тази торачка без никакви специални изменения и опции може да прилагаме така нареченото да симулираме и да получаваме ефекта на така нареченото изключване на секции, когато разпръскваме търта до 24 метра. На презентацията имаше специализиран трактор за лозарството и овощарството на италианската компания Goldoni модел Energy 60, към който беше прикачена вентилаторна пръскачка Hardis 1000 литра капацитет на резервуара. Притежавам почти всички машини, които предлагат те, от самоходната пръскачка, от сеялките, от дисковите брани. Почти всичко, което имат в тяхното портфолио, съм го закупил и изпробвал при мене и се представя перфектно. Освен машини, Бул Агро предлага висококачествени семена, препарати за растителна защита и торове.